Второто упражнение, което правя, вече замества лежанката. Това е чест прес машина. На нея правя 55 на ръка, което е общо 110. Тъй като веднъж много тежко си прецаках рамото на лежанка по време на къта, осъзнах, че лежанка не е добра идея. После правя подобие на флайс, тъй като този път кабелите бяха заети и имаше доста хора в моят фитнес и към няма да чакам аз 10 минути за да си направя упражнението. Някога правя това вместо кабели и доста добре удра. За рамо гледах един руснак, който използва сензори, как се активира предно и средно рамо най-много и това упражнение много повече активира рамото от другите и откакто го правя, рамената ми направо гърмат. Правя 2 серии по 12 повторения. Тук показвам колко много са ми се напомпали гърдите и рамото и направо скандално. Искам ви кажа, че това е най-отвратителното упражнение, което може някога да правите за вашия корем, но след като направите една-две серии от това 2-3 пъти в седмицата, гарантирам ви, че мускулната трес, която вие ще усещате, ще бъде най-тегавото нещо на света. Изключително добро упражнение за вътрешната част на корема и за естетичния вид, който аз търся. Редувам го с някои други упражнения, както винаги правя го до отказ.